Министърът на енергетиката Александър Николов очаква парното да поскъпне значително през юли, но преди следващият отоплителен сезон ще се търсят мерки за компенсация на потребителите. Сколко може да скочи цената на парното през следващите месеци? Питаме сега енергийния експерт Васко Начев, на когото казваме онлайн. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Отзвуча от една страна в общественото пространство, че ще имаме договорени количества на по-ниски цени на газа. Малко след това очаквано увеличение на парното. Как си го обяснявате? Сколко може да поскъпне? За съжаление, няма друг вариант, освен поскъпване. И аз смятам, че едва ли има човек у нас, който така да се надява, че това не би могло да се случи. Знаеме, още зимата се говореше за подобно поскъпване. Тогава беше наложен мораториум. Еми, той сега малко и като бумеранг ще така, има въздействие. Ще се върне обратно и цените трябва да отидат с така по-голем отскок, както се казва. Вероятно, сега въпросът е дали ще има политическа намеса, т.е. политически цените ще бъдат натиснати по възможно най-силния така. Господин Начев, но вие с колко прогнозирате, че може да поскъпне парното? Ами, реално би трябвало да бъде между 30 и 40%. Пак казвам, много е важно какво решение ще бъде взето, какви ще бъдат формите, под които ще става облекчаването в кавички, разбира се. По-скоро би трябвало да го поставиме, тъй като 70% при ценообразуването на топлоенергията идва от цената на природния газ. И това, че предстои да получиме малко газ с малко по-ниска цена, той достатъчно много поскъпна от 1 юли миналата година. Така че няма спасение в тази посока. Добре, но ще има, но това, което се предвижда, е намаляване на 9% на ДДС-то на парното и топлата вода. Това как ще се отрази? Разбира се, това автоматически ще така облекчи до известна степен на повишението, защото цената на газа така се е повишила с много проценти и ако я следваме, то означава, че едва ли не 80-90% трябва да поскъпне спрямо газа и топлоенергията. Това няма да се случи със сигурност и за това казвам, зависи колко ще бъде натисната цената. Това е до известна степен и някакво политическо решение, как управляващите ще решат да хеджират едва ли не повишението, да не бъде толкова непосилно за всеки един от нас. Казвате, че политиката, това ли ще бъде основното, което ще трябва да ние като потребители да следим и да очакваме намесата на политическо решение, за да бъде овладяна и да не бъде толкова голям скок, защото 35-40% на увеличение на газа, това ще бъде наистина шокиращо за много потребители. Да, така е. Знаете ли, човек е така устроен, че дори и 5% да е увеличението, той го поема с така несъгласие на едно такова увеличение, но такива са реалностите. Виждате, ние влезнахме в един коловоз на компенсации, на раздаване пари на калпак, както се казва, в същото време все още нямаме изпълнено със съдържание понятието енергийна бедност. Крайно време е това нещо да бъде направено. В противен случай всеки път така ще си задаваме въпросите, ама с колко, за кого, как и така нататък. Това не може да продължи до безкрайност просто. Веднъж завинаги този въпрос трябва да бъде решен, да. Давам си сметка, че която и
така, които и управляващи да го направят, те ще понесат негативите от цялата тази история, но това е пътя за кардинално решение. Всичко друго са някакви палиативни мерки, които виждате, че те не водат до някакво така трайно решение на въпроси. Добре, много благодарим за този разговор. И той приключва както много други наши разговори, а именно, че трябва помощта, компенсациите да бъдат насочени към най-нуждаещите се, а не към всички, защото тогава няма да имаме реална борба с инфлацията. Васко Начев, енергийният експерт онлайн за България сутрин.